Привет, колеги! В това видео ще покажа една готина анимацийка с keyframes с CSS. Много интересна и много лесно се прави. И така, буквално за няколко секунди можем да си я напишем. Сега, за целта ще създадем едно дивче, в което няма да има нищо всъщност. Ще има класа, който ще менуваме, например, KikoTest. Така ще именуваме класа. След което в стайл, в стилизациите в CSS-а, ще започнем да стилизираме този клас, ето KikoTest, като в този клас ще заложим, например, широчина 200 пиксела на елемента, който сега ще направим, височина, да речем 200 пиксела, фонов цвят, да речем черен, също така ще го позиционираме абсолютно. Така, позиционираме го абсолютно. Какво друго можем да го направим? Порта радиус можем да му сложим 50%, за да стане кръгъл. И сега ще му направим самата анимация. Анимация, която ще носи името Кико. Просто така, реших да именувам. Анимацията ще бъде с такава продължителност с изаут ефект. Ще започва една секунда след да речем посочването върху елемента и ще се изпълнява примерно 5 пъти. 5 пъти. Така. Сега, следващото нещо, което предстои да направим, е keyframes. Като в keyframes ние си хващаме, ето това име на анимацията, именували сме я Кико. При какви параметри започва анимацията? В началото нека да бъде разположена отгоре 0, отляво също разположението да бъде 0, а фонът ще си го напиша и тук, ще бъде черен. А също така, какво друго можем да направим? Рамка. Рамка няма да има тук. Така. След което отиваме на, примерно, на 50%. На 50% вече ще изместим елемента с 550 пиксела. Сега импровизирам отгоре. Отляво 650, примерно, нали? Фоновият цвят ще бъде, какъв да бъде, тъмносиньо ми харесва, и рамчетата ще бъде 5 пиксела, такава на точки, само че цвят маслина. Така, и при завършване на анимацията ще се връщам в начално положение. Даже можех да си копирам тия неща, но и сега не е късно. Така, да погледна всичко наред ли е. KikoTest ми е класа, горе ми е KikoTest. Така. Позиция абсолютна. Анимация, Кико, така. С продължителност секунда и половина. С еди какъв си ефект. Започва една секунда след посочването върху елемента и се изпълнява 5 пъти. Това ни е името на самата анимация. Всичко изглежда наред. Така. Добре. Сега обновяваме и ето. Ето това е, което направихме. Вижте колко готино. Сега ще рефрешна отново. Нали? Така, това е клипчето. Благодаря за вниманието и до скоро!